Най-популярните лъжи на жените. Всички сме ги чували. Дори тези думи да са изречени искрено и да са верни, аз няма да им повярвам, защото в 99% от случаите те са лъжа. Няма да кажа неочевидни неща в клипа, но щом още има хора, които вярват на тези изречения, такива трудове са нужни. Цъкнете един subscribe, приятели, една камбанка, за да ви известява винаги, когато кача нов клип. Особено когато пуснем нов епизод на предаването на Лей Акъл понеделник в 20 часа, така че ви очаквам да звънкате и да наливате акъл. Също напомням, че ако искате да рекламирате при мен и моите платформи, пишете на cheforuma@gmail.com. Вярвам, че можем да си сътрудничим и да представим вашите продукти или услуги ненатрапчиво на моята аудитория. Спонсорствата в канала Чефо са единствения начин аз да продължа да се издържам с видеосъдържание, така че пишете на посочения имейл за колаборации. Благодаря на хората и компаниите, които вече ми се довериха, а за останалите пишете на cheforuma@gmail.com. Мерси. Не в момента. Боли ме глава. Уау, гигантски е. Мъжете лъжат за размера. Жените лъжат за размера даже повече. Жената някой път просто иска да погали егото на партньора си, като изкаже такива впечатления, но пичове, не се бъркайте, тя е виждала много по-големи. Най, нека си признаем, размерът не е всичко, нали? Така е, лъвове. Аз никога не съм правила такива неща и особено пак това. Бич, плиз! Всички сме убедени, че това ти е за първи път. Ти реално погледнато не си такава. После обаче, като го направи, ти започваш да се чудиш. Ако реално наистина не е правила това, защо тогава е толкова добра в него? Жените винаги пускат тази реплика само за да си успокоят съвестта. В моята гимназия така едно момиче си направи сефтето 4 пъти. Тя явно се е закърпвала всеки път, разбираш ли? Това е точно както когато кажеш хаштаг no homo и след това направиш най-гейското нещо ever. Никога не съм правила това, ти създава един ореол на девица, в който уважаема, за съжаление, вярваш само и единствено ти. Ние мъжете не харесваме такива маски, които се правят на дръж ми шапката. Ние мъжете харесваме пичове, които могат да са прями. Гледай си! Не се притеснявай! Или си прекалено голям късметлия, за да имаш най-яката жена на земята, или ти се неоснователно надува егото без причина, щом вярваш на това. Няма жена, която да обича заглеждането на мъжа си, ама пак вие, мацки, трябва да разберете едно. Ние гледаме. Не пипаме, не оправяме, не дърпаме за косите, ние просто гледаме. Няма драма в това. Това е нормален биологичен нагон, благодарение на който си лягаме и с вас вечерта. Тук утре внимателно ще има тестове и проби. Я, виж тази, не е ли супер красива? It's a trap! Какво я прави според теб толкова секси? It's a trap! Аз съм била само с попълни пропуснатото мъже. Няма просто вариант, в който тази бройка да е вярна. И мъжете и жените лъжат за числото. При жените трябва да умножиш по 3, за да получиш истината, а при мъжете по-скоро да разделиш на 2. Тук изключително популярен е и двойният стандарт, и жените мега много се дразнят, че не могат да дупчат наред като мъжете заради социалните норми и предразсъдъците на обществото. Знаете отлично, когато една жена спи с петима, тя е жрица на любовта, а когато един мъж спи с 5, той е легенда. Ами простете ми много, мили дами, ама за мен това е изключително закономерно и логично. Когато една ключалка бива отворена от 5 ключа, тя не е ли най-несигурната ключалка на земята, а? А когато един ключ отвори 5 ключалки, не е ли най-големият ключ на земята? Не знам, може и да бъркам, ама май не бъркам. Ама не се притеснявай, ма той е само приятел. Той е просто приятел. И гледаш някакъв бик за разплод, някакъв гардероб с татуировки. Значи през нощите такова приятелство кипи между тях. Тук отново много жени замаскират сексуалните си контакти, като категоризират мъжете като приятели. Чакай се. Вие винаги може да познаете, когато мъжът има приятелка, има приятелка. Ама от отсреща може да се види разликата във вида на двете. Защо си мислите, че ние не можем да усетим същото при вас, аз не знам. Няма значение колко пари изкарва той, аз не гледам това, за мен това не е важно. Булшит! Тотален
Булшит! Функцията на мъжа е да осигури. Така е още от древни времена, когато мъжът е ловувал и този, който се е прибирал с най-много плячка, той е бил най-привлекателен. Това е все едно една древна жена да не направи разликата между мъж, който се прибира с елен и мъж, който се прибира с празни ръце. Днес не улових нищо. Няма проблем, брат. Днеска няма да едем. И днес не улових нищо. Споко, аз съм с теб, защото си пич. Мила, днес не улових нищо отново. Трябва да ти кажа, че те обичам много повече така. В днешно време ние ловуваме парите. Ето защо толкова често ние виждаме супер грозните мъже с супер красивите жени. Шансът жената да е с него заради красивата му душа е, как да кажа, няма го. Така че, пичове, по-добре си намерете работа. Отивам да си измия зъбите. Тази лъжа се случва след сексуален контакт, когато очевидно жената не е толкова доволна от мъжкия перформанс. Тя е била на ръба на голямото и нашия човек приключва. Тогава идва трикът наречен миене на зъбите. Мацката не се е загрижила точно в момента за хигиената. Причината е друга и всички я знаем каква е. А междувременно, приятели, ако симпатизирате на труда ми, можете да станете мой месечен патрон в сайта Patreon с сума близка до вашето сърце. Нямам твърдо установен мърч, така че ако искате да сте съпричастни с моите битки и да имате пръст в изпростяването с класа, направете си месечен абонамент. Дори да не го направите обаче, това няма да промени нищо, защото моето видеосъдържание ще достига винаги безплатно до вас. Благодаря. Не ми пука как изглежда той. Не ти пука, че косата му е мазна и че може да си я цеди на тиган, така ли? Мъжът трябва да е спретнат, за да не се срамуват от него, пък и пичове, замислете си. Най-често жените ползват 43528 продукта за тяло, ходят всяка седмица на фризьор, това са маникюри, процедури, някак си заслужават ти да се протъркаш три пъти с единствения продукт за тяло, който използваш за всичко възможно. И ултра важно нещо според мен, това са пръстите и ногтите. Не ви ли се е случвало някоя жена без абсолютно никаква свян да ви разглежда пръстите и ногтите? Това не е защото си представят как завърташ кружка в коридора с тях. Ще те оставя сам да се досетиш защо така живо се интересуват. Ако си копал нещо или си чувъркал под капака на колата, бъди така добър да си махнеш черното под ногтите преди среща с жена. Нали? Готова съм за 5 минути. Какво значи? Готова съм за 25-35 минути. Защо я използват? Разбира се, че за да спечелят повече време. Ама пък в крайна сметка по-добре една жена да закъсне, отколкото да дойде чорлова, нали? Обещавам. Няма да се ядосам. It's a trap! Това тук е капан, от който правилен ход няма. Най-добре се покри няколко месеца в бункер. Тази реплика е гаранция за ядосване и напрегнати вени по челото на жената. Ще дам пример. Тези дънки правят ли ме дебела? Сподели искрено, обещавам, няма да се ядосам. Колко по-нарисувано искаш да го видиш? Abort mission! Abort mission! Abort mission! I repeat! Abort! Лека нощ, много ми се спинка. И я гледаш онлайн със зелено кръгче още 3 часа. Ама не, тя просто си оставила компютъра включен. Bitch, please! Всички знаем отлично, че просто пожела да разкараш мъжа или защото не ти е интересно, или защото искаш да се направиш на трудна. Нямам нужда от пръстен, докато сме заедно. Това за мен не е важно. Тази реплика е супер отличителна за жени над 30 годишна възраст. Тя няма да чака вечно. Нейният часовник върви по-бързо от твоя. Нейният най-голям страх е тя да не остане стара мома и докато не сложи тя шибаното венчило, тя просто няма да се успокои. Жените казват тази реплика в опит да не създадат напрежение и да имаме чувството, че цялото време е пред нас. Грешка! Точно така става напрежението, когато ти чуеш тази реплика. Часовникът тик-така. Бъди спокоен, на никого няма да кажа. Само на майка ми и на трите ми приятелки, които пък на никого няма да кажат. Само и те на майките си и на трите си дай добри приятелки, които пък са гроб и никому няма да кажат. Сериозно. Само на майките си, на най-добрите си приятелки, които пък телефонът ми умира. Това директно може да се преведе на не ми се говори с теб. Тези телефони постоянно умират, бе, братче. Все сме на 2% батерия, бе. Това е най-стария трик на земята. Това бяха 15-те лъжи, приятели, които жените най-често изричат, поне според мен. Ако видеото ви е харесало, цъкнете един сабскрайб на канала, приятели, цъкнете една камбанка, която да ви извести, когато съм качил нов клип, особено когато минем на живо с новото онлайн предаване на Лей Акъл понеделник в 20 часа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд, твоят кеф. Ай, чао! Защо така?
не замръзи. Защо така? Уй-ла-ла-ла-ла! О, не! Аз съм артист.